Здравейте, хора, и добре дошли отново в канала ми. За тези, които за пръв път пристигат, аз съм Лора и се радвам, че сте попаднали на мен по някакъв начин. Може би се чудите за новата атмосфера. Мести се в момента и още не съм направила точно кучето, където ще се снима, но смятам, че и тук е доста приятно. Днес искам да ви покажа една нова кутия на българския пазар. Вече не е толкова нова, колкото беше, когато аз си открих и исках да я снимам, но все пак мисля, че ще ви изненадам, защото смятам, че не много от вас са чували за нея. Кутията, която ще разглеждаме днес, е Secret Box. Но преди това искам да обявя нещо. Ще ми се наложи да си взема пауза, както сте забелязали от няколко седмици не имало видеа, точно поради тази причина, че се местя. И отделно имам нужда от малко почивка от това и ще си я взема, за да мога да се върна и с нови сили да продължим разопаковането на кутиите. Кога ще бъде това завръщане, обаче не мога да ви кажа, просто трябва да ми дойде музата да го почувствам и отделно трябва да си организирам пространството тук. Но сега да се върнем към кутията, която ще разглеждаме, именно Secret Box. Това е тяхното лятно издание. Secret Box е с цена 34,90 на месец, като минималната стойност във всяка една кутия заявява, че е 60 лева. А общата стойност на продуктите в тази, която ще разглеждаме, бяха написали, че е 90. Сега заедно ще видим какво тайнствено съдържа тази кутия. Ето как изглежда тя. Има сладък елемент с тази пандълка, залепена на кутията. Не съм я отваряла до сега. Малко я съсипах тук при отварянето, но това, което ми направи много сладко впечатление, е, че когато се отвори, тук има една мини ключалка. Смятам, че това е доста сладко и когато се отвори самата кутия, изглежда добре опакована. И вътре за начало ни посреща брошура с информация за продуктите. Пропуснах да кажа, че кутията ми е любезно предоставена от екипът на Secret Box. Изключително благодарна съм за което, че имам възможността да я представя на вас. Както знаете, няма да гледаме брошурата с информация за продуктите първоначално. И ще започнем да си ги вадим един по един. Първият продукт, който хванах, е на марката Megaten Professional и е слънцезащитен. Предполагам, че е за тяло. SPF-ът е 20. Има меланин активатор, който дава допълнителна защита и е за тялото, както предполагах. Слънцезащитни абсолютно никога не са излишни, по мое мнение. Така че смятам, че това е доста добър продукт за лятното им издание. Приятно се разнася по кожата и освен, че действа като слънцезащитен, има и умекотяващо действие като лосьон. Брошурата им е доста семпла. Сега ще ви покажа, без да надниквате за другите де. И затова са ми изпратили линк, от който има по-подробна информация за самите продукти. И линкът ме отведе реално към част от сайта им, на който пише, че това е кутията им за юни месец. Да, на сайтът определено имат доста подробна информация за самите продукти. Слънцезащитният лосьон е 180 мл. Съдържа витамин Е, кокосово масло, баделно масло, какаово масло, жужоба, арганово масло, кофеин и тирозин. Както ви казах, наистина преди да прочета тези работи се усещаше, че това действа и много добре като лосьон. Има антицелулитно въздействие, това не го пишеше върху самия продукт. И е подходящ както за лице, така и за тяло. Не оставя бели следи. И наистина видях, че не оставя бели следи върху кожата, като го пробвах. Продължаваме нататък и следващия продукт отново е на същата марка. Megaten Professional. Не мога да разбера дали е автобронзант или е продукт за тен, затова сега ще прочета. Пише, че е олио от кокос, бадем, жожоба, маслина, арган и какао. За интензивно добиване на бронзов тен на плажа или в солариума, значи не е автобронзант, ами е за естествен тен. Тези продукти повече ги харесвам, отколкото автобронзантите. И това определено също смятам, че е доста добър продукт за лятото. Самото олио не е много тежко, защото колкото и да харесвам олията на кокосолис, в момента в който аз се намажа с тях, просто цялата става млъскава, мазна и честно казано не е от най-приятните преживявания. Има лека миризма на нещо какаово. Между другото не им пише цената, така че сега ще я проверим все пак.
Те си имат отделен сайт, между другото, и това мисля, че се води Сухолио и заради това не е толкова мазно, както очаквах да бъде. Обикновено цената му е 26,90, в момента в сайта е намален на 21,90. Пропуснах да кажа и за слънцезащитният лосьон, който е с цена от 13,90 лева. Ето как изглежда и той. И продължаваме нататък. До тук смятам, че кутията крещи лято. Следващият продукт в кутията е скрънчи. И напоследък съм забелязала, че е доста модерно да се слагат в абонаментните кутии. Това е в лилав цвят и материалът е велур. Не знам как по-добре може да се види. Трябва да съм честна, не е точно по мой вкус скрънчи, но аз не бих избрала първо толкова тъмен цвят и така променящо се, но определено стои добре на ръката, не е прекалено огромно, това мога да го кажа. И с определен тоалет смятам, че може да стои доста добре, така че съм доволна и от него. Плюс това винаги е супер функционална ластичка. Продължаваме нататък и следващият продукт в кутията е на марката Eco Bless. И това е лосьон за тяло, който е анти-ейджинг. Съдържа микс от подмладяващи съставки, витамини, тирозин, кофеин, масла от кокос, арган, маслина, какао, бъде. Между другото, всичките продукти имат горе-долу един и същи състав на маслата, което не знам дали е нарочно, но определено ми звучи интересно. Ето как изглежда самият продукт. Миризмата му ме връща в детството по някаква причина. Мирише ми на някой сапун, който баба е купувала, когато съм била малка. О, усещането е просто веднага успокояващо и охлаждащо върху кожата. Не очаквах толкова много да ми хареса, между другото. И веднага попива, не е прекалено тежък, така че е идеален за лятото и за тази лятна кутия. Смятам, че и тук добре са се справили и много ми харесва дървеният детайл по него. Цената на лосьонът е 15,90 лева. И продължаваме нататък с още един продукт на марката Megaden Professional. Смятам, между другото, че това не е лоша идея да има няколко продукта на една марка, но това е доста индивидуално, защото ако марката пък не ви харесва, оттам цялата кутия не ви харесва и смятам, че е малко рисковано по тази причина. Следващият продукт на Megaten Professional е за косата и това е протективен спрей. Има термална протекция и също така защитава и боядиса на коса. Преди знаете, че аз пях с руса коса и за мен беше изключително важно да предпазвам русото от слънцето, лятото и общо взето полагах доста грижи. Този спрей тогава щеше да ми дойде в чудесна употреба, но и сега трябва да си защитавам косата, тъй като и сега слънцето действа изключително агресивно и е важна стъпка в грижата за нея. Това е спрей за ежедневна грижа и защита на косата. Без фиксация е и има слънцезащитни, антистатични, антиоксидантни и термозащитни свойства. Защитава до 250 градуса и при употребата на мъжа също е подходяща и не омазнява, което е доста важно за мен. Нека видим самата мъгла. Е доста фина, да. Харесва ми наистина. Ароматът е много приятен. Продуктът е супер според мен. Ето как изглежда той отблизо. Спреят е 200 мл и обикновено цената му е 10 лева и 69 стотинки, но сега е намален на 7 лева и 69 стотинки. И последният продукт в кутията е четка за коса. Не съм срещала до сега четка за коса в кутия за козметика. Идеята е свежа, готина, разресва, между другото, доста приятно. Мисля, че самите косъмчета са метални, което предполагам значи, че може да се използва с сешоар, но сега ще се опитам да проверя. Единственото, което пише за четката е, че е подходяща за плаж поради материалът, от който е направена. Съгласна съм. Ето как изглежда и самата четка. И са оставили и една визитка, на която пише «Откри своя тайствен подарък». Смятам, че кутията се е справила добре. Определено продуктите за лятото са тематично подбрани. В обобщение това са продуктите от кутията. Имаме три продукта на марката Megaten Professional. Между тях има слънцезащита,
сухолио за хващане на тен и защита за косата, която между другото доста приятно ме изненада. Имаме лосьон за тяло на EcoBless с анти-ейджинг свойства, скрънчи за коса и четка за коса. Кутията се е справила доста добре, така че поздравления за тях. Още веднъж благодаря за предоставената възможност да представя кутията. Абонирайте се за каналът ми, ако вече не сте, и дайте един лайк на видеото, ако ви е харесало, за да може да получите известие, когато отново се завърна с разпаковането на още много-много интересни кутии. Това беше от мен. Желая ви да бъдете здрави и щастливи и до нови срещи!